Здравейте, приятели! Днес ще ви покажа как да сложите емоджи на вашия iPod, iPad или iPhone. iPod трябва да е iPod Touch. Влизате, първата стъпка, която правите влизате в настройки. После там търсите General Settings, което се намира точно под Notifications. Така, като го намерите, влизате в него. После търсите надолу, трябва да намерите Keyboards, което се намира под Data and Time. Така, грешка, добре. Влизате тук и търсите Keyboards. Ето го и него. Така. Като влезете в него, има едно отдолу Add New Keyboard. Кликвате на него и търсите емоджи. Аз вече го имам така. И като го вече намерите и го приложите в действие, вече имате емоджи. Така, нека ви демонстрирам този език, който е знаци. Така. Добре. Може да спамите каквото искате, има всичко общо взето, фигурки, усмивки, всякакви. Добре, сега защо ме изкара от емоджито? Добре, ето, всичко има, животни, фигури, всичко е всичко. Дори фигурки на коли, сърчета, мърчета, всичко има. Така, мерси, че гледахте и дайте един subscribe и лайк и ще има още.